Здравейте! Днес се намираме в Мария Гарден 2 в Равда, един от най-красивите комплекси. Представяме ви сграда Б, на която предстои издаване на акт 15 през октомври месец и съответно акт 16 до края на март месец 2024 година. Има останали налични двустайни и тристайни апартаменти. Елате да ви покажа. Апартаментите се издават до ключ с напълно оборудвани бани, подови настилки, интериорни врати и входни врати. Инвеститорът предлага и обзавеждане срещу допълнително заплащане. Всички тераси имат страхотна гледка към басейна, а други имат и към морето. Партерните апартаменти имат просторни тераси с озеленяване. Комплексът разполага с басейн и красиви зелени площи. Намира се на пешеходно разстояние от плажа и на 100 метра от централната улица на Равда.